Добър вечер! Утре ще преобладава слънчево време. По-значителни увеличения на облачността ще има над източна България, след обяд на места там ще превали и прегърми. Северо-западният вятър ще отслабне, в повечето райони вече ще е слаб. Повишението на температурите ще продължи и максималните ще бъдат предимно между 20 и 26 градуса. Атмосферното налягане ще е близко до средното за май. Над планините по-значителни увеличения на облачността ще има след обяд, когато на места ще превали краткотраен дъжд. Ще духа умерен, а по билата и силен северен вятър. Над западните райони от Балканите ще бъде предимно слънчево. В източната част на полуострова валежите ще продължат и на места ще са придружени от гръмотевици. Там ще остане ветровито. Португалия, северните райони на Испания, британските острови, Франция и централноевропейските страни се очакват валежи от дъжд. Ще превали на много места в източна Европа. Повече слънчеви часове и повишение на температурите предстои на Апенинския полуостров и западното Средиземноморие. У нас през почивните дни и в понеделник затоплянето ще продължи. Дневните температури в началото на новата седмица ще достигнат 27-32 градуса, по-ниски ще бъдат по Черноморието. Превалявания с гръмотевици се очакват само на отделни места в събота, главно в източните, а в неделя в понеделник в планинските райони. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!